Привет на всички! Предлагам да започнем нашият вебинар на тема, на тема киберсигурност за бизнес ръководители. Аз ще дам няколко встъпителни думи, които да ви дадат контекста на срещата, което смятам, че е изключително важно. Защо създадохме този вебинар и защо създадохме не само материалите, ами организираме този вебинар, защото виждаме, че казусите пред бизнеса, пред държавната организация в България по темата киберсигурност са големи, като в същото време киберсигурността като такава е една много сложна дума, зад която стоят страшно много технически акроними, които трудно се превеждат, така че на бизнес ръководителите обикновено им е много трудно да се ориентират в тази материя. Няма да правя голямо представяне на Advanced Vision, но ще кажа само няколко думи за нас в следващите слайдове. С това, което искам да започна, е, че ние сме компания, която е в сектора киберсигурност. Имаме дългогодишен опит. Огромна част от опита ни е събран в чужбина. На първо място, две думи за мен като презентатор. Явор Златев, аз съм CEO, фаундър на Advanced Vision IT, компания, която специализира и се занимава с Cyber Security, както споменах, Cloud, публичен клауд. Сертифицирани сме от двете направления, както в направлението киберсигурност, така и в направлението Cyber Security, което е доста рядко на пазара. Аз ще съм основният презентатор днес. И защо исках да участвам точно аз? Защото имам както технологичен, така и доста голям бизнес опит. Исках да ви дам нещо от моят опит, т.е. с бизнес думи да ви обясня основните казуси, които има всеки един бизнес менеджер, всеки един собственик на бизнес. Важните неща, обяснени с бизнес думи, с човешки думи, които трябва всеки един бизнес да разбере. Презентатор от страна на APIS, с които правим това участие. Също така е важно да отбележа участието на господин Емил Посталков, който ще ви покаже една много интересна платформа. Относно нас, както казах, ние сме българско и малтийско дружество с доста голям опит в чужбина. Споделих ви, че имаме доста голям опит в технологичния домен, включително и software development, но пак казвам, не искам това да е акцента на днешната среща, затова ще пристъпя към активната презентация, заради която присъствате вие всички днес. Киберрискът, всеки един от нас ежедневно в своя живот среща най-различни рискове на персонално ниво, на бизнес ниво. На персонално ниво, когато рисковете са големи, понякога успяваме, понякога не успяваме да преодолеем конкретни бизнес рискове, които водят до сериозна промяна в живота ни. Киберрискът като такъв, от гледна точка на професионална репутация, от гледна точка на това как би афектирал нашият бизнес или бизнесът, който ръководим, е нещо, което не трябва да подценяваме, като ние имаме пример за това, когато компанията стигне до Cyber Security инцидент, как това може да навреди и персонално на човека, може да навреди на здравето на човека, защото това обикновено са неочаквани събития, такива, с които трудно се справяме, такива, които афектират организацията по начин, който буквално изкарва извън стандартните релси на управление. Кои са най-честите мишени? Както показва и слайда, това са ръководителите или ключовите хора в една организация, които имат достъп до данни и до системи, такива, които са цел на хакерите, такива, които са цел на хората, търсещи да предизвикат инцидент, да откраднат данни с това и да облагодетелстват себе си.
много важно е да разберем няколко основни неща за киберинцидентите. Мое лично мнение е, че голяма част от българския бизнес игнорира киберинцидентите като нещо, което, случвайки се, то може да предизвика загуба в данни, но ако не предизвика загуба в данни, да кажем, предизвиква спиране на системи, но ако не предизвика загуба на бизнес или глоби, в повечето случаи това е нещо, което голяма част от бизнеса приема като потенциал да намери адекватно решение в момента на риска, а не да търси решение много преди това да се реализира като потенциален проблем. Докато в същото време атакерите, хакерите, те се подготвят. Те търсят точно вас, бизнес собствениците, бизнес менеджерите, тези, които работите с чувствителна информация. За тях вие сте таргета. Практиката ни показва, че определено, когато говорим за киберинциденти, те са насочени към хора, особено когато става дума за сериозни пробиви, защото, да си кажем истината, всеки, който иска да изгради една сериозна IT система, ще наеме сериозна фирма, която да направи разработка, ще наеме сериозна фирма, която да сложи приложенията в клауд, да направи нужното подсигуряване от IT гледна точка. Затова не казвам, че там не са възможни такива инциденти, но определено инцидентите с хора, където има участието на хора, където има вашето участие като бизнес собственици и менеджери, е много по-голямо. И тези грешки наистина в повечето случаи се оказват фатални. Имаме много примери в практиката, когато при нас идват клиенти твърде късно, казвайки, че са платили, да кажем, конкретна сума на грешен акаунт, търсят начин да намерят кой е реципиента, кой е този, който получава парите, но когато нещата излизат извън IT рамките, вече други организации се намесват за откриването на тези инциденти, за намирането наистина на извършителите. Разбира се, ние като компания, която се занимава с киберсигурност, можем да помогнем, но е тъжно, когато клиенти стигат до нас точно в този момент. Определено инцидентите, и това е характерно особено за компаниите, които имат IT представяне, сериозни платформи, те не само нарушават тяхната работа, но могат да предизвикат отдръпване на финансови средства от инвеститори, репутационно изключително зле влияят на целият бизнес. Ще имам отделен слайд относно генеративният изкуствен интелект и AI, но мога да кажа, че AI и ChatGPT и Gemini знаят всичко, което е като публична информация, така че ако до публичен AI и до изкуствен интелект стигне информация за киберинцидент, ние правим много лоша реклама на бизнеса си, за което трябва много да внимаваме и наистина да подсигурим организациите си адекватно. Следващия слайд искам да ви покажа как визуално изглежда киберсигурността. Не да ви показвам много текст, а да ви кажа наистина практичните неща зад темата киберсигурност. Бизнес, който няма процес, хора и технологии взети заедно, точно тези три елемента, представлява една къща с отворена врата, независимо дали оценява бизнес и технологичният риск. Всеки един от нас има дом, който иска да защити по възможно най-добрият начин. Инсталираме соцсистеми, видеосистеми, access контрол системи, все неща, които сме чували. Ако не сме чували, знаем, търсим доставчика, който да ни помогне, за да подсигурим собствения си дом, за да може да не се случват инциденти, за да може някой да не влезе в нашия дом и да вземе нещо ценно или да нарани нашето семейство. Не е много по-различно, когато говорим за киберсигурност и за бизнеса, като трите основни компонента, които всеки един бизнес трябва да управлява. Това са несъмнено хората, процесите и технологиите. И едно от много важните неща, които всеки един от вас определено трябва да вземе от този вебинар, е, че ако успеете успешно да управлявате точно хората, процесите и технологиите, независимо от това дали
те са организирани от вашия собствен бизнес или сте наели трета страна, която да управлява това нещо за вас, но адекватно да го управлява, тогава вече вие сте в контрол. Бих използвал сравнението с финтек бизнеса, където се прилага принципът на 4 очи. Защо е важно това нещо? Защото голяма част от бизнеса в България, сигурен съм и държавните организации, те ползват трети страни, като IT фирми, като support фирми, ако щете даже cyber security фирми, които да подсигурят тяхната организация. Това са точно както казах, трети страни. Така че ние трябва да управляваме много умно кой влиза в нашата къща, в нашия собствен дом. Ако приемем, че бизнеса с данните, които управляваме, с приложенията, с които работим, чувствителните клиентски данни, както чувствителните вътрешнофирмени данни, процеси, технологии, технологично ноу-хау и така нататък, това са неща, които ние трябва да се опитаме максимално да защитим. И сравнението, което даваме с къщата е не случайно, защото се опитваме да променим, буквално да променим начина, по който бизнес собствениците, бизнес менеджерите гледат на професионалния си дом. Като това виждане да е подобно на това, което всеки един от нас, аз съм сигурен, има към личният си дом. Ключово е и определено, ако запомним тези три компонента, които са представени в следващият слайд, ще можем много да надградим над тях. Хората са ключови, независимо от това дали те са част от нашия екип, когато говорим за хора, които да ни помагат от гледна точка на киберсигурност, процесите, които създаваме с вътрешния си екип или с външният екип и технологията. Моят практичен съвет: има много маркетинг, бих казал, маркетирани услуги и продукти, които винаги позиционират един или друг производител, когато си говорим за темата киберсигурност. Това, което трябва да гледате, е дали конкретната компания, с която работите, ви предоставя тази допълнителна стойност. Дали ви показва, дали не ви продава само технология, което сме виждали много често на пазара, или ви продава наистина и ви предлага добавена стойност в процеси, в хора. Хора, които да са сертифицирани, които да знаят какво правят, когато изграждат вашите приложения, когато изграждат вашият клауд или когато трябва да подсигурят вашата среда. Не случайно дадох примера с соцсистемите, защото всеки един от нас избира компанията, която да пази собствената му къща. По същия начин трябва да избираме и компанията, която да пази собственият ни професионален дом, когато ползваме външна услуга, и да подбираме хората, които работят, такива хора, които да знаят как да създадат адекватни процеси в средата, в нашата среда, когато целта на бизнеса е да изгради собствена организация, такава, която да поеме изцяло контрола над киберсигурността като такъв. Рисковият профил на ръководителите. Неща, които са изключително важни, които вярвам, че трябва да знаете. Какво се случва не само в България, случва се и в чужбина. Шефа, български или менеджера, казва: аз искам да имам достъп до всичко, защото аз съм шефа, защото аз трябва да имам достъп до всичко, да виждам всичко. В повечето случаи какво се получава обаче? Собственика или менеджера, той получава този достъп, но той рядко го ползва, защото е успял да го делегира на хора от екипа си, докато в същото време достъпът е достатъчно голям към цялата IT среда, към цялата къща, към всяка една стая в къщата, към както се казва, даже към гаража, без да е нужно, ако разберете моето сравнение. Тоест по този начин той получава достъп, който отваря потенциална възможност на атакерите, на хакерите, ако не са защитени неговите креденшали, неговото потребителско име, платформата, която той
той достъпва, атакерите да използват тази възможност и да стигнат, пробивайки неговия профил чрез различни методи на социален инженеринг, ползвайки социалните медии, ползвайки AI, за което ще ви говоря отделно, стигайки до неговия профил, те стигат до цялата организация. Така че съветът винаги е тук. Менеджерите да имат и всеки един член на екипа да имат достъп само до това, което е нужно и този достъп да бъде проверяван. Въздействието върху бизнеса. Мисля, че това е слайд, който говори сам за себе си. Огромно, когато има cyber security инцидент, особено за компании, които са инвестирали много, които са инвестирали страшно много в софтуерни разработки, за които репутацията е от изключително голямо значение. Тук ще ви дам само един пример, който ние имаме от практиката си с компании в чужбина, защото създаваме SaaS платформи. Един SaaS, един софтуер за сервис като платформа, които са много популярни към днешна дата, трудно получава финансиране, ако няма адекватна компания или сервис, или в случая вътрешен процес от гледна точка на киберсигурност. Това е едно от много важните неща. Така че не е само въпрос на регулация, не е въпрос само на финансова загуба, плащането на откуп, и също така правните аспекти, за които ще говори колегата Емил, но и въобще цялото въздействие върху бизнеса, което въздействие определено би било по-голямо с влизането на директиви като NIS-2, независимо от това, че все още не е прието. Това е директива, която е вид военна директива за нас, поне от наша гледна точка като професионалисти на тема киберсигурност, която има за цел да повиши awareness на крайните клиенти, на потребителите, на компаниите и не бих казал само ефекта за сплашване към компаниите заради големите глоби, но и да защити най-важните индустрии във всеки един сектор. Последни инциденти в България и региона. Много можем да говорим по тази тема. За съжаление, не е само България. Инциденти се случват навсякъде. Това, което искам да ви кажа в страни от това, което виждате на вашите слайдове, е, че не само държавата бива атакувана, атакуват се и частни корпорации, атакуват се и сектори. Виждали сме го и аз съм го виждал през годините как се атакуват цели сектори от злонамерени групи, чиято цел е наистина да се облагодетелстват с огромни суми, като публичността на такъв тип инциденти е много опасна постфактум за бизнеса. Не само по време на инцидента, заради това, че ще загубят пари, но и постфактум. Особено с последните месеци с развитието на AI и практически публичността, която всеки един бизнес има с изкуственият интелект. Така че инцидентите в България не са малко, големи са. Вярвам дълбоко, че България с сектора, с IT сектор и компаниите в България има пълния потенциал да защити страната адекватно, стига това нещо да бъде използвано и има потенциал, има талант. Най-често срещаните заплахи, това са практичните неща, над които искам също така да кажа няколко думи. Фишинг, зловреден софтуер, атаки срещу пароли. Това са така наречените минимални контроли, върху които значи стандартни заплахи и съответно минимални контроли, които в следващите слайдове искам да изговорим. Фишинга е нещо много често срещано. Ще ви го покажа в следващия слайд, както зловредния софтуер, така и атаките срещу пароли на организацията. Има много, бих казал, много практичен начин, при който ние да повишим при това изключително бързо нашата сигурност в организацията, при това ефтино. Киберсигурност към днешна дата не се асоциира с скъпа услуга, но трябва да се асоциира с качество, т.е. да избираме винаги качествената услуга. Нека да говорим за фишинг и за измами. Черни петъци колкото искаме през последните години, както и в момента. Пример за това е, когато получим имейл, че някой иска да ни подари или смисъл да ни предостави я iPhone, я нещо друго на много добра цена.
Това е пример за фишинг атак. Има най-различни фишинг атаки и измами и атакърите са доста изобретателни. Ползват и изкуствен интелект, набират страшно много информация за нашите лични бизнес и персонални профили и в Facebook, и в други социални медии, така че те знаят за нашите интереси, нашите занимания, могат така да насочат даже нашите търсения в интернет понякога, така че така добре могат да насочат една имейл кампания, че да изглежда наистина много интересна на всеки един. Тоест, вие сте си търсили нещо, направили сте пост някъде за конкретна услуга или за конкретен продукт, малко след това вие получавате интересен имейл по темата и може да бъдете лесно подведени да отворите злонамереният линк. Чрез един такъв фишинг се стига много често до сериозна атака и проникване в мрежата или в вашите вътрешни системи. Какво трябва да правим? Трябва да проверяваме имейл адресите си много внимателно, с кой кореспондираме. Тук бих добавил следното, да сложим списък с хора, с които работим или фирми, с които работим и винаги да следим счетоводство, финансите, да следят с кой кореспондират, дали има промяна в имейлите, да не отваряме съмнителни прикачени файлове, да не споделяме лични данни по имейл, ключово нещо. И винаги да докладваме подозрителни съобщения. На кого ще кажете вие? Ще кажете, аз нямам човек с който работя. Както казах, принципа на 4 очи предполага вие да изберете вашият Cyber Security шампион. Той може да е консултант, може да е консултантска фирма и аз бих разделял, практичният подход е винаги да разделя единият консултант да е този, който ме консултира и който ми дава идеите как да защитя фирмата си и процесите си, а другата компания, която имплементира. Не се доверявайте на третите страни прекалено много, защото услугата се осъществява, слава Богу, все още от хора, а хората правят грешки. Така че проверката, принципа на 4 очи е много важна, когато избирате как и с кой да работите. Въпреки отклонението, искам да кажа и 2 изречения за зловредния софтуер. Всички знаем, че такъв се изобретява постоянно, но пример за зловреден софтуер е когато дали чрез имейл кампания или чрез друга методология се стигне до енкрипция на ваши чувствителни данни и сървъри. Атакерите са много изобретателни. Ако трябва да ударят ваш бизнес процес, в повечето случаи те не го правят от днеска за вчера. Те са доста време в вашата среда. Дали имате зловреден софтуер в вашата среда или не е много важно да бъде определено при това на време, защото в Cyber Security индустрията всичко е въпрос на време. Колко време имате преди конкретния атакер да стигне до вас? Зловреден софтуер може да стигне при вас по много тривиални начини. Дали сте на някоя трета страна да инсталира някакъв софтуер за вас и както често се случва, виждали сме го от практиката, въпросната трета страна е казала, че ще осигури някакъв лиценз, инсталира някакъв софтуер, който не е лицензиран, който вкарва потенциално зловреден софтуер, а вие, ако нямате бизнес умението и техническото умение да разпознаете това нещо, или да кажете на третата страна, че трябва софтуера да е само лицензиран, никога да не се слага нелицензиран софтуер, такъв, който би бил опасен за организацията, се стига до такъв инцидент. Това е тривиално. Другите начини са, мога да изброя много, но ще излезем извън рамките на обучението, но пример за такъв начин е пращането на зловреден софтуер с линк по имейл, т.е. с предишния вектор като атака, който показахме. Как да се справим с зловредния софтуер? Това е може би по-важното нещо. Да използваме адекватен антивирусен софтуер. Тук бих добавил така наречените модерни антивирусни решения, така наречените EDR и XDR, вкарвам даже MDR като акроним, но не искам да излизаме извън бизнес концепцията твърде много, но ви позиционирам по този начин едно важно нещо като акроним, за което трябва да знаете. Антивирусният софтуер доста се е развил през годините, като към днешна дата качествените решения, те използват изкуствен интелект в тях. Трябва да актуализирате често софтуера си, много важно, за да се изчистят всички потенциални уязвимости. Да
архивирате данните си, да правите резервни копия. Никога не дръжте данните на едно място. Както казваме българите, яйцата никога в една кошница. Много точно казано за мен и за данните е много важно това нещо. Никога не се предоверявайте на доставчик на услуги или на продукти, включително и софтуер за сервис тип продукти, които ви обещават и ви обясняват как вашите данни никога няма да бъдат загубени. Моят практически съвет е винаги да мислите как вашите данни трябва да са на повече от едно място. В офиса и в облака, резервни копия. Да избягвате подозрителни уебсайтове, несъмнено. Сигурни пароли и достъп. Огромно значение. За всеки един бизнес менеджер да знае, че паролите не трябва да се съхраняват в, ние му казваме clear text на десктоп или да се съхраняват в тефтери по-старому някъде. Трябва да се използват сложна комбинация от букви и цифри, като препоръката е използването на така наречените менеджери на пароли или password vault менеджери. Защо? Има доста добри решения на пазара, които могат да ви позволят да съхранявате на едно място всичките или голяма част от паролите, които смятате наистина за важни, тези, които не помните. В същото време има решения на пазара, които са много адекватни и могат да ви покажат кога една парола е изтекла някъде в интернет. А повярвайте ми, това е много ключово. Искам по темата пароли да ви дам един практически пример с казус, който ние сме имали в миналото. Въпросният клиент, който разбира се няма да назова, е използвал професионалното си потребителско име и същата парола, регистрирайки се в местен ресторант около неговия дом, който често е пазарувал храна. Въпросният ресторант с електронен магазин бива хакнат и това е много практичен пример, където хакера взема и получава достъп към чувствителните клиентски данни, където той си прави анализ, така работят нещата, кои са потенциалните цели и вижда потенциалните хора, които в този списък могат да бъдат негова цел. С социален инженеринг той гугълва, вижда кои са хората, които са част от този списък. И ако види, че вие сте собственик на бизнес и че потенциално, използвайки ваша парола или може да достъпи ваша публична система, той е вече влезнал в вашата организация. Затова ползването на менеджера на пароли е ключово и може да ви покаже, когато има изтичане на данни в Darknet или има изтичане на данни в интернет, за да може тази парола да бъде променена. Когато говоря за пароли и за достъп, на предишна лекция преди няколко дена дадох един много интересен пример. Ползвайте за вътрешно фирмена комуникация само одобрени канали за такава комуникация. Използвайте Password Vault менеджери и съответно съхранявайте вашите фирмени пароли, разделяйте частните си акаунти, ако щете във Facebook, ресторанти или всякакви други платформи от тези, които са ви професионалните. Това би дало едно допълнително ниво на защита, от което имате нужда. И ако ползвате и Password Vault Manager, които, пак казвам, имат достатъчно много на пазара като решения, самият менеджер би могъл да ви покаже, ако евентуално тази парола изтече заради пробив в сигурността на някоя система, а с това и да намалите риска, да смените паролата на време. Защото, както ви казах, киберсигурността е въпрос на време. Най-честите слабости в организациите е слаби пароли на менеджерите, на вас. Такива, които са лесни за помнене, като не се ползват менеджери на пароли. Слабите пароли стават потенциално уязвимо звено. В същото време не се ползва нещо, което вярвам всички знаем, така наречената двуфакторна аутентикация, multifactor authentication. Това трябва да бъде пуснато на всеки един ваш акаунт. Аз го пускам лично, даже на личните си акаунти, защото ако някой се добере до паролата ви, той ще трябва да има достъп и до телефона ви, до Google Аутентикатор, до Microsoft Аутентикатор. Трябва да направите така, че, както споменах и в първите слайдове, да имате минимални привилегии или само такива нужни по приложенията, с които да работите. И когато се стигне до компрометиране на някакъв акаунт или даже подозрение за такъв, да докладвате това нещо на вашият така наречен Cyber Security шампион или Cyber Security посланник във вашата организация, който може да изберете.
според организацията, разбира се. Дали ще е външна страна, като компания, дали ще е консултант, дали ще е някой ваш служител, който разбира малко повече от IT. Но тези посланици във вашата организация са ключови. Трябва да знаят, когато има инцидент, даже когато има потенциал за инцидент, за да могат да помислят, да комуникират. Не трябва да криете вътрешно, ако се притеснявате от потенциален инцидент. Трябва екипа да знае за това нещо. Поради причини свързани с това, че по този начин вие образовате целият екип, но в същото време при евентуален инцидент тогава всеки става подозрителен, защото ако, да кажем, вие имате инцидент, потенциала някой друга в организацията да има инцидент също не е никак малък. Технологиите, които трябва да подкрепяте, мултифакторната аутентикация, EDR. Това са по-сложните антивирусни системи, които е хубаво да имате на всеки един лаптоп, на телефон, така наречения Mobile Device Management и привилегирования достъп, това за което ви казах. Т.е. достъп на всеки само до това, което му трябва. Няма да задълбавам в терминологията. Мисля, че с вашите технологични партньори винаги може да изговорите точно тези основни, бих казал, cyber security елементи, които трябва да има една организация. Това, което искам да акцентирам е, че cyber security към днешна дата е много повече хора и процеси, защото технологии има много. Ако кажем, че има 700-800 производителя на cyber security решения в световен мащаб, съм сигурен, ще намерите тези, които са адекватни за Европейския съюз и за вас, или вашите партньори ще ви ги предложат. Но трябва да е насочено към конкретния производител, който искате да използвате, защото някой го препоръчва горещо, а да е този, който е подходящ за вас. Защото ако някой ви препоръчва Firewall, мога да ви кажа, че има поне 10 производителя на Firewall, които да ви свършат работа, като някои от тях са на една цена, която може да е супер подходяща за вас, а други да не е на такава цена подходяща за вас, но да е за друг тип бизнес. Така че консултанта е много важен, за да избере за вас правилното решение, това, което ще е адекватно и от бюджетна гледна точка. Пример за антивирусни също много, има много такива на пазара. Разбира се, трябва да се изберат такива, които да са compliant, любимата думичка днешно време на много хора, за Европейския съюз, заради регулациите. Нали, ако един производител на cyber security решение извън Европейския съюз и особено в страни, нали, в трети страни трябва да се внимава много какви софтуери се слагат и заради комплайанса, не само заради потенциалното изтичане на информация. За MFA споменахме и за създаването на лични и служебни акаунти и разделянето им. Искам да кажа, че е много важно да работим и да работите над awareness, над обучение за вашият екип. Вие да участвате в такъв тип обучение. Те може да са на 3 месеца, на 6 месеца. Това вдига културата на целият екип и специално тестове за фишинг като обучения или даже лектор, който може да каже интересни неща по темата за киберсигурност и да насочи вашите потребители, разбирайки, защото хората, които се занимават с киберсигурност, може много лесно да разберат каква е вашата среда, кои са важните за вас неща, а не да ви говори по принцип, е ключовото нещо, което може да помогне страшно много за повишаване на нивото на вашата организация и да се предпазите от киберинциденти. Изкуствен интелект и киберсигурност. Какво трябва да знаем за изкуствения интелект? Това е толкова гореща тема, че не мога да пропусна просто да кажа в рамките на 2 минути много важни неща. Изкуственият интелект може да бъде изключително опасен за вашата организация. Защо? Много хора използват така наречения публичен AI, изкуствен интелект, ChatGPT и Gemini, за да генерират репорти, подавайки на изкуствения интелект реални данни от техния бизнес. Това е изключително голяма грешка. И така, ако някой от вашият екип прилага този подход, той практически дава на изкуственият интелект данни, с които да работи. Публични данни за вашите клиенти. Много по-лесно е наистина да се направи един репорт с изкуствен интелект, но опасността от използването на изкуствен интелект с чувствителни данни за бизнеса е, меко казано, огромна. Ако се ползват платени платформи,
това не намалява риска, това до някъде контролира риска. Аз затова ви казах, че ако използвате платени платформи, до някъде това дава някаква защита. Аз лично не бих използвал изкуствен интелект за генериране на каквито и да е данни за организацията, включително даже писането на писма, в които се подава чувствителна информация и кореспонденция. Мисля, че има доста хора от адвокатският бранш, legal хора. Чували сте със сигурност за инциденти, поне аз знам за такива в чужбина, където се използва изкуствен интелект за генериране на текстове и практически за генериране на съдържание. Трябва да се използва умно, като все още човека за добро, за наше добро, натиска финалния бутон и потвърждението, т.е. подава информацията. Изкуственият интелект дали ще се развие през следващите години по начина, по който всички си мислим, все още не знаем. Поне ние чуваме за това, че генеративният AI не генерира същият return of investment, нали, и същата печалба на основните инвеститори, но със сигурност изкуственият интелект се използва в индустрията киберсигурност. Защото вярваме или не, всички фирми, всички организации, държавата, ние сме всеки ден под прицела на групи, които ни атакуват. И те използват изкуствен интелект, за да ни атакуват. Те използват изкуствен интелект и данни, които събират от нас в интернет, но също така и са достатъчно образовани да знаят как да го насочат и да правят целенасочени атаки. Затова препоръката е, когато говорим специално за крайни устройства, наистина да използваме нетрадиционните антивирусни решения, да използваме така наречения XDR, т.е. такива решения, които имат изкуствен интелект, който е вкаран в тях, който може да усети поведението, т.е. да може да усети различно поведение на самата IT среда. Това е много важно и би ви насочило при избора на решения. Обучение и култура. Обученията, които, както споменах, трябва да са чести за нас с вашият посланник, така наречен Cyber Security посланник, който вие избирате във вашата организация, при които е важно да участвате вие. Трябва да ви виждат, че сте там. Трябва да говорите за Cyber Security инциденти, които са ви се случили. Няма човек, който да е защитен. Включително професионалисти в област киберсигурност могат да направят грешки. Така че ние като екипи вътрешно, както и вие във вашите екипи, вие трябва да се самообучавате, вие трябва да намирате начин да затваряте потенциални грешки, които може да са процес, може да са грешки на хора. Всичко е въпрос на време, защото всеки човек може да кликне на лошият файл, нали, на спам, на някакъв скам, който получава, но всичко е въпрос на време инцидента да бъде затворен. Така че ако вие повишавате с вътрешно фирмени обучения културата на цялата организация на екипа, това ще качи нивото и съответно ще намали рисковете за вашата организация. Говорихме за Multifactor Authentication, също така доста познато SSO, Single Sign-On и условен достъп. Това са все неща, които съм сигурен, че от IT гледна точка компанията, която работи с вашата среда, би могла да ви насочи, но както споменах, принципа на минимални права, използване на мултифактор аутентикация, т.е. потребителско име, парола и приложение, с което да се аутентикираме в приложенията, и Single Sign-On. Това са приложения, с които можем, логвайки се на едно място, да получим достъп към повече приложения, но самия ни gateway, самото място, на което се логваме, да е достатъчно подсигурено, плюс условният достъп. Това дава на атакарите по-малко поле за изява и по-малка възможност да достигнат до вашите данни. Как реагираме при инциденти и комуникация? Ще кажа само две изречения, защото напреднахме във времето. Прозрачна и навременна комуникация вътрешно в компанията, както казах, и също така списък с външни консултанти за съдебни услуги. Това е нещо, което може да си направите и да имате. Първо, вътрешната комуникация. Ако нещо се случва, да стигне възможно най-бързо до компанията, която подсигурява вашата Cyber Security среда, но също време, ако имате инцидент,
вие да имате и адекватна адвокатска помощ на хора, които знаят терминологията и биха могли да помогнат при потенциален инцидент. Това за по-големите компании смятам, че към днешна дата е много важно. Измерването на успеха, както ви казах, времето за откриване на проблема е ключовото, както и времето за решаване на проблема. Може да има проблем в вашата среда, за който не знаете. Така че съветът тук е да намерите компания, която да погледне за потенциален проблем, да е изчистен и след което да приложи поне минималните cyber security техники, за да се затворят потенциалните дупки в средата и да проследявате потенциалните инциденти. Тоест, ако един човек е имал инцидент, дали през имейл, дали кликнал на някакъв злонамерен файл или по някакъв начин си инсталирал на компютъра нещо, което имала възможност да го направи и го е направил, значи вие трябва да работите с тези хора и да следите средата, или хората, които управляват вашата среда, да я следят адекватно постфактум, след инцидента. Много е важно киберрисковете да са репортнати на бордовете и в отчетите към инвеститорите. Както ви казах, сериозните софтуер за сервис компании, те не получават фандинг, ако те нямат cyber security защита. Дали от трета страна, дали вътрешно изградени системи, хора и процеси. И в двата случая това е изключително важно. Правни и регулаторни съображения. GDPR, NIS-2. Всички знаем, че NIS-2 като регулация идва и с плащането на глоби. Но както говорих в самото начало, репутацията, събарянето на бизнеса заради неработещи системи е не по-малко важно. Ключовите отрасли, които трябва да бъдат защитени, на които не само клиентските, ами данните на хората, които работят в организация, трябва да бъдат защитени адекватно, е много важно. Договорните клаузи с доставчици. Това е много важно. И то не е само от гледна точка на SLA, за това колко време, колко бързо те ще реагират, ами за това колко адекватни са техните собствени системи за киберсигурност. За това, че те ще трябва да предоставят на вас доказателства, че те имат стратегия, че те имат политики, че те имат процедури, че те имат системи, при това не само базовите системи, които да защитят вас и вие да знаете, че доставчикът е адекватен, че ако доставчика има киберинцидент, той ще репортне този инцидент на вас, ако ваши данни са засечени. Това трябва да е договорно, за да може да контролирате всяка една трета страна, която участва в управлението на вашата IT среда. Може да обмислите и киберзастраховка, но не разчитайте, че киберзастраховката ще ви спаси. Киберзастраховката за мен е нещо, което е нещо последствие на една добра защитена IT среда, а не нещо, което имайки го, си казваме, че имаме киберзастраховка и да стане нещо, някой ще ни плати, но никой не може да плати за репутацията, за спреният бизнес. Много повече са заплахите от това. Ще оставя и ще дам възможност на адвокат Емил Посталков да се включи в момента. Основната част от моята презентация завърши, след като мине неговата презентация, в рамките на 2-3 минути ще ви кажа ключови неща, които може да направите веднага, сумаризирано, за да може да защитите вашата IT среда от към бизнес, от към IT гледна точка. Но оставям и дам думата на Емил, за да покаже нещо наистина много интересно от портфолиото на APIS. Благодаря. Благодаря. Здравейте! Както ме представи господин Златев, аз съм адвокат Емил Посталков и съм идеен създател на правен помощник. Това е иновативен продукт с изкуствен интелект, разработен с лидера в правно-информационни технологии фирма APIS. Софтуерът на тази платформа е разработен в помощ на адвокати, юристи, на бизнеса, както и на нотариуси, частни съдебни изпълнители. Днес ще ви представя някои от инструментите, с които може да работите и да облегчите своята работа в ежедневието. Мога да ви покажа и
инструмента за възражение срещу акт за установяване на административно нарушение от КАТ, жалба срещу електронен фиш, жалба срещу наказателно постановление на КАТ, жалба срещу решение на възложител на обществена поръчка пред Комисията за защита на конкуренция. Но днес ще ви покажа въззивна жалба, този инструмент. Когато не сме съгласни от дадено решение, ние трябва да подадем въззивна жалба. Как работи инструмента? Първо трябва да изберем обжалваното решение. Избираме си го, даваме стъпка напред, написваме данните на въззивника. Тук съм анонимизирал данните. В самата платформа има софтуер без изкуствен интелект, който анонимизира данните. Поставяме данните на въззивника. Съответно поставяме и пълномощникът по делото. Следващата стъпка пак е напред, става активна, като сме попълнили данните. Тук в този участък от инструмента трябва да посочим някакви искания и доводи към въззивната инстанция. Това не е задължително, но все пак аз съм подготвил малко доводи и искане. И следващия бутон последен е генериране въззивна жалба и изчакваме изкуствения интелект да ни направи юридически издържана въззивна жалба, която е готова за подаване в съответния съд. С правните доводи, със своите цитати на нормативни актове, с установени нарушения на първоинстанционния съд, на решението на първоинстанционния съд. И ето, виждате, за няколко секунди ни изготви въззивна жалба, която е чрез районен съд Девин до окръжен съд Смолян. Тук е изкарало анонимизираните данни, които след това може да лесно да си ги замените в Word и да подадете. Извлекло е решението, което е обжалвано, което обжалваме. И по този начин, бързо и лесно, с всичките доводи, може да напишете въззивна жалба срещу определено решение на първоинстанционния съд. Друго, което искам да покажа за бизнеса, е, например, при регистрацията на ЕОД-то. Тези бланки и инструменти не работят с изкуствен интелект. Те са на принципа на софтуер. Попълваме името на фирмата на български, съответно попълваме на латински, място на учредяване, пишем, например, че е град Пазарджик, дата на учредяване днеска, адрес на управление, избираме си адреса на управление, капитала 1000 лева, брой дялове примерно 200, ги разделяме на 5 лева всеки един. След което трябва да напишем предмета на дейност. Тук съм подготвил един предмет на дейност. Копирам го. И следващата стъпка е данни на собственик. Пример, тук съм си избрал фалшиви данни, с цел презентацията. Пишем, че личната карта е издадена 22 година и след което натискаме бутона напред. В този случай може да изберем дали собственика ще е управител на дружеството или различно лице за управител на дружеството ще назначиме, но в този случай ще оставим собственика да си е управител. Натискаме бутончето генерирай документи и след 1, 2, 3 всички документи са готови за изпринтване, подписване и подаване в търговския регистър към Агенцията по вписвания за регистрация на новоучреденото дружество. Като изготви абсолютно всичко и договор за възлагане на управление между едноличния собственик на капитала и управителя, съответно всички декларации по 142, образец от подпис и съгласие, абсолютно всички необходими документи за регистрация на ЕОД-то са готови.
Друг инструмент, който искам да ви покажа е много полезен. Това е извличане на данни от скица на имот. Например, ако имаме някакъв договор с имот, който трябва да опишем, знаем всички колко е трудоемко, да запишем идентификатора на самата сграда, колко квадратни метра, кой е собственика, да изпишем с думички идентификатора и въобще доста време ще ни отнеме това, а докато с тази форма прикачваме скицата, натискаме бутончето извлечи данни и след няколко секунди данните са извлечени и са готови за копиране и поставяне в съответния документ. Ето, както виждате, сграда с идентификатор, номерчето разписано на български с съответните думи, цифрите в думи, квадратурата на сградата, адреса на сградата, брой етажи на сградата и съответно абсолютно всичко необходимо за поставяне на този текст в съответния договор, който искаме да изготвим с този инструмент. Съответно, тук имаме и отговори на искови молби по гражданските форми. Ако имаме срещу нас иск, пишем данните на страните, прикачваме исковата молба, излиза позицията на ищеца, трябва да запишем нашата защита на ответника. Ако са няколко защити срещу двама ответници, ако са, попълва се и поле номер 5 и след поле номер 5 следва генериране на отговор на искова молба и той за няколко секунди се генерира. Друго, което искам да ви покажа е за извличане на данни от Агенцията по вписванията Търговски регистър. Например, искаме да извлечем данни на съответна фирма, като знаем и като, вместо да влизаме в Търговския регистър и да търсим коя е фирмата, седалището и адрес на управление, собствениците, тук с два клика изкарваме абсолютно всичко, което е необходимо за съответния вид документ. Това е, което исках да ви покажа по този продукт. Ако желаете да го изпробвате, предоставяме 24 часов безплатен достъп. Съответно трябва да се обърнете към дистрибуторите на фирма Апис, за да ви дадат съответния достъп, за да пробвате абсолютно всички форми и най-отдолу е заличаване на лични данни. Ако не желаете да вкарвате лични данни, това е форма, която не работи с изкуствен интелект. Просто поставяте съдържанието на молбата, договора или каквото желаете да използвате в тази платформа. Например, сега ще ви дам един пример. Избираме, например, тук едно решение, даваме напред и тук имаме опция вече всички данни да бъдат заличени, като данни за физически лица, данни за частни фирми и други юридически лица, данни на държавни органи и други публично-правни субекти, данни за дигитална идентификация, банкови сметки, данни за документи, данни за имоти за МПС или казваме искаме всички и натискаме бутона заличи и софтуера премахва абсолютно, но тук, защото не ми е кирилизиран текста на това решение, защото е в TXT, не го изкара като анонимизиран текст, но ето тук може да ви пробвам да ви покажа с моите данни. Така. Само един момент. Заличаване на лични данни. Даваме тук моите данни. Данни на физически лица, заличаване на данни. Ето, виждате, че адвокат Посталков вече име на лице номер 1, което в съответния документ може после да замените имена на лице номер 1 с адвокат Емил Димитров Посталков и вече така си запазваме личните данни от
изкуствения интелект и въобще който желае да ги защити, може да ги защити чрез първо, че да използва този инструмент за заличаване на данните и след това да използва всеки от инструментите налични в правен помощник. Това е от мене. Давам думата пак на Явор Златев. Благодаря, Имо. Само секунда да споделя екрана отново. Така. Секунда. Така. Както казах, в последните два слайда, това, което искам да ви покажа е, че за да защитите средата си от гледна точка на киберсигурност, може да постигнете доста бързи резултати. Ви обещах точно този слайд, който би бил много важен и би бил насока, която може да използвате с компаниите, с които работите. Важно е да имате мултифактор аутентикация и да го изисквате всички ваши корпоративни акаунти. Много е важно да инсталирате това, което ви споменах, EDR плюс XDR, т.е. модерния антивирус с Mobile Device Management, т.е. да имате управление на всяко едно устройство, което е част от вашата среда и обучителната част. Тестове за фишинг, такива, които са насочени към целият екип. Ако вие направите усилия в тези три, бих казал, важни елемента от една IT среда, най-вече към обучителната част и съответно адаптирайте и интегрирайте технологии според това какъв бюджет имате с вашите доставчици. Вие определено ще имате много по-добра и адекватна защита. Внедряването на Privilege Access Management, т.е. това централизирано управление, при което вие да контролирате много по-адекватно кой до какво има достъп, както и вкарването на така наречените CEM решения. Това са решения, които те мониторват цялата ваша среда. Това са по-дългосрочните решения към технологична гледна точка. Но най-важното, специално за бизнеса, е да включите киберсигурността в вашата стратегия. COBIT фреймворка е европейския фреймворк, на базата на който се изграждат адекватно IT среди, като киберсигурността и въобще цялостната IT стратегия на компанията е първото нещо, към което да се насочите. Ако няма кой да го направи за вас това нещо, да намерите специалисти, които да го направят, да изградат необходимите политики, процедури и съответно да подбирате, както споменах и в предишният слайд, умно, с доста добър due diligence, всички трети страни, които работят, имат някакъв достъп до вашата IT среда, включително и антивирусните решения. Т.е. да не слагате какво да е в средата си, а да го подбирате доста внимателно, както хората, така и процесите, които работят в вашата среда. Често задавани въпроси, дали ако вкараме някой от тези контроли по някакъв начин, това ще забави нашата работа. Категорично не. При това са контроли, които струват, бих казал, малко към днешна дата. Има доста SaaS решения, които може да ви помогнат страшно много. Тоест, вие няма да инвестирате много, за да имате основната част от контролите. Менеджерите на пароли са такъв пример. Просто струват жълти стотинки на пазара. Киберзастраховката дали ни защитава? Моето лично мнение е, че киберзастраховките могат да ви защитят постфактум, но биха ви защитили само ако сте подходили с изграждането на вашата IT среда, а не само документално да защитите при евентуален инцидент. Тоест, ако ние нямаме една адекватно построена IT къща, да го кажем образно, киберзастраховката
няма да е адекватна защита за вас. Колко трябва да похарчим? Това също е много често задаван за нас при нас въпрос. Оценката се прави винаги според минималните контроли, които са нужни в един бизнес и според индустрията, в която конкретният бизнес работи. Няма да скрия, че една банка, един финтек, една иншуранс компания или бизнес, който има сериозен бизнес риск, определено ще трябва да заложи много повече контроли, да не кажа всички, и сложни системи, точно за тези акроними, които споменах в началото, отколкото един по-малък бизнес, който имайки основните контроли, които наистина не струват много в средата си, би постигнал ниво на киберсигурност и като cyber security хигиена на средата си, която би била задоволителна. Би намалил такъв бизнес възможности за киберинциденти. Искам да ви покажа също така някои от нашите най-интересни домени. Разбира се, слагам специален фокус върху CISO.BG с абревиация Chief Information Security Officer BG, защото ние предлагаме Information Security за сервис, който е построен върху дългогодишен опит в Cyber Security индустрията. Ние сме така нареченото Managed Security Service Provider като бизнес, т.е. ние управляваме Cyber Security Cloud и технологичен домейн. Имаме и целенасочени домейни, в които даваме доста практични насоки и показваме как с някои вендори може да се решат казуси, свързани с NIS2 като регулация. Също така ще се радвам да посетите Ensure CyberSec, където може да научите повече за Cyber Security, за страховките и защо Cyber Security за страховките трябва винаги да вървят заедно с Cyber Security компания, която може да намали риска от такива инциденти, както и основните ни сайтове advisionIT.tech, Cloud, Dev със Software Development и Marketplace advisionIT.com, който проявява интерес, ще може да разгледа в изпратената презентация от моите колеги. И буквално 10 секунди за това какво правим ние като бизнес от софтуерна разработка, интеграция в публичен клауд, където сме сертифицирани, управление на технологичен домейн, киберсигурност, където имаме доста години опит, IT compliance и Marketplace. Този слайд бих казал, че е технологичен, но показва, че работим фокусирано както в клауд, където сме сертифицирани. Ние сме с доста голям екип, когато говорим за Amazon Cloud. Работим и с други клауд среди, като Microsoft, Google, Cloud Sigma, като предпочитани от нас вендори и клауд доставчици, като нещо, което е по-рядко на пазара е, че ние имаме както фокуса в Cyber Security сектора с доста наброй Cyber Security решения, според нивото на бизнеса, според сектора, така и в същото време сертификация в клауд. Но това за нас. Не искам да съм многословен. Искам да дам възможността за въпроси и отговори и към двете страни, и към ЕМО относно платформата, която той ви показа, съответно и дали ви е харесало презентацията, която аз направих от гледна точка на бизнеса, т.е. опитах се да преведа максимално сложната материя на киберсигурността с бизнес думи. Надявам се, че съм ви бил полезен. Благодаря. Въпроси мисля, че може да зададете. Ако използвате чата, би трябвало да е отворен за всички. Ще помоля колегите или да анмютнат участниците, за да може да отговорим. Предполагам, че ще има някакви въпроси и към двете представящи компании. Благодаря. Добре, ако няма въпроси, Алекс, от наша страна ти виждаш ли в
В Q&A секцията няма нищо. И към мен няма. Ами, И добре. дали сте безплатния достъп за 24 часа в чата, който желая може да си го заяви и да го изпробва. Да, това е хубаво. Добре, че го споменаваш, Емо. Ами добре, ако няма допълнителни въпроси, пожелаваме хубав уикенд на всички. Се надяваме наистина да сме били полезни. Благодарим. Нещо има сега, последно нещо зададоха и са. Не ли? Нека да видим. Q&A. ISO сертификацията винаги стъпва върху една добре разработена IT среда. Самото разписване на протоколите и вкарването на системата, това мисля, че доста бизнеси са го видели, специално в България, не означава, че има добре разписана и работеща IT среда от гледна точка на киберсигурност. Специално за 27001. Това е много важно, както и за всеки един от тези протоколи. Тук съвета ми е, когато се сертифицира една организация, да се работи с ISO аудитори, но и да се работи с Cyber Security консултанти, нали, такива, които имат добър опит върху целият технологичен домейн, за да може те да изградят необходимите системи. Защото изграждането на ISO, нали, на самите протоколи, нали, самата, да го кажем, платформа за управление, не означава, че вие сте защитени. Тоест, вашата защита трябва да е на друго ниво. Това е както с киберсигурността, като застраховка. Тоест, това, че имате застраховка, не означава, че имате хора, процеси и технологии, които да ви пазят. Надявам се, че отговорим на въпроса с това. Да, ще получите запис на срещата. Със сигурност колегите ще имат грижата. Добре, благодаря ви. Ако имате допълнителни въпроси, на разположение сме в всеки един момент. Може да пишете на колегите или на имейлите, които са предоставени. Така че ще се радваме да ви консултираме. Благодаря още веднъж и пожелавам хубав уикенд на всички. Надявам се наистина, че сме били полезни с една гореща тема. Хубав уикенд и от мене. Бъдете здрави. Благодарим. Хубав уикенд.